Пържени мекици. Необходими са ни 800 грама брашно, 20 грама мая за хляб, 125 грама кисело мляко, 150 мл прясно мляко, 100 мл вода, 1 яйце, масло 80 грама и по 30 грама сол и захар. Активираме маята с захарта. Добавяме прясното мляко, газираната вода, киселото мляко, и част от брашното. Разбъркваме добре, след което оставяме за около 30 минути. Маятата се активира. След като вече маята се е активирала, добавяме яйцето, солта и маслото. Добавяме останалото брашно и замесваме меко тесто. Разточваме тестото на тънка кора. След което я прегъваме по ето този начин, за да станат нашите мекици на пластове. Разточваме отново на тънка кора. Разрязваме кората на лентички и оформяме мекиците.
пържим мекиците в сгорещено олио. И е много важно да ги движим, докато се пържат, за да се надуят максимално. След като ги извадим, по желание ги пръсваме с пудра захар. Могат да се консумират и без захар. Желая ви добър апетит и до нови срещи!